Здравейте, Нян, това е Нян и това е първият епизод на поредица, която започвам, която ще се казва Фалшивите хора. Или видовете фалшиви хора, нещо такова. Ще видим как ще го къс. И така, в първи епизод имаме така наречените хора, които се правят, че не ги впечатлява това, което правиш, само за да се опитат да те копират по по-лош начин малко по-късно. Да, това е много смешно, защото някакво личи си. Просто си личи, че се опитваш да копираш, но просто не ти се получава. Най-лошото е, че просто даже и да ги хванеш в крачка по най-епичния възможен начин, няма да си признат и ще продължат този фарс. Просто за тях е жизнено важно да продължават да играят една и съща пиеса, в която те са оригинални и ти си зле и не правиш това, което ги вдъхновява да правят това, което те правят. Some words of advice за тези хора. Be original.